Представи се с едно изречение. Аз съм Юлия Спасова. Занимавам се с Data Analytics, Data Engineering, Software Development. Обичам да менторствам и понякога се изявявам на сцена. Какво ти беше най-полезно или най-вдъхновяващо досега в курса? Упражненията за загрявка беше нещо доста полезно като упражнение. И начина, по който ни научи да занимаваме егото си, да прави нещо, за да не се разсейваме докато сме на сцената. Тоест да присъстваме тук и сега на сцената. Какво успя да подобриш? Тези неща. И се опитвам да артикулирам една идея по-добре, защото говоря една идея с по-затворена уста. И така хората не ме разбират понякога. Какво би казала на тези, които гледат отстрани и нямат коража да се включат в курса? Да се запишат. Първо, защото е много забавно. Второ, защото ще пречупят себе си. И трето, защото ще се видят в тотално различна светлина, каквато не са и подозирали, че могат да се видят. Каква я мислеше, а какво излезе? Очакванията ти, с какви очаквания дойде, а какво всъщност излезе, че е курс? Не влязох с очакванията, че ще стана рок-стар. Но може пък да съм станала, не знам. Няма големи очаквания, но пък същевременно много ми хареса. Да. Добре. Благодаря. Представи се с едно изречение. Аз съм Паула и съм част от София Tech Park, Community Building, занимавам се с стартъпи и инвестиционната програма в София Tech Park. Какво ти беше най-полезно или най-вдъхновяващо досега в курса? Цялостното пречупване и провокацията, която усетих когато минава през мен, за да се представям по-добре и да мисля в посока как да стане. Добре. Какво успя да подобриш? Има още много върху каквото да се работи. Така че не искам да свършва курса. Какво би казала на тези, които гледат отстрани и ги е страх да се включат? Мечка страх, мен не страх, запишете се. Добре. Какви бяха очакванията ти и каква беше реалността, като почна курса? Истината е, че нямах супер силни очаквания. Закачих се много за представянето като гласови възможности в курса, като начин на подобрение на гласа, изнасянето му напред. Така че това беше нещо, което имах очаквания. И това е. И това е. Си запишете. Благодаря. С едно изречение. Здравейте, казвам се Динко Георгиев, софтуерен инженер. Също така обичам спорта, музиката и какво ли още не. Какво ти беше най-полезно или вдъхновяващо досега в курса? Най-полезно може би това, че хвърли светлина върху някои от проблемите, които имах и почна да си давам сметка защо се получават и че всъщност това не е нещо, което само аз страдам от него, а е нещо типично, често срещано. И най-полезното може би беше точно това осъзнаване, че всъщност има не толкова труден начин, по който методично да може човек да се подобри в своята презентация и цялостно чувство пред хора на сцена. Какво успя да подобриш? До сега това, което успях да подобря, е отношението към тези трудности, които изпитвам. Смятам, че с този тази нова окриленост в посока на това да се справям лека по лека с тях по някакъв методичен, такъв консистентен начин, е нещо, което всъщност е най-доброто подобрение за мен до сега, тъй като процеса
изглежда обещаващ и дава своите резултати. Какво би казал на тези, които гледат отстрани и нямат коража да се включат в курса? Ами то коража е най-трудното нещо, което обикновено се случва, колкото повече човек се пречупва и прави неща, които са на ръба на коража му, че е малко отвън тях, толкова повече коража идва сам. Така че просто трябва да направят първата стъпка. С какви очаквания влезе и всъщност какво видя, какво беше реалността в курса? Смятах, че ще бъде интересно, забавно и очакванията в това отношение се оправдаха. В интерес на истината нямах очаквания, че толкова бързо ще получа някаква полза от този курс и толкова бързо ще разбера откъде идват някои от нещата, които съм смятал, че просто са неизлечими, така да се каже. Представи се с едно изречение. Казвам се Иван, на 27 години и се занимавам с стартъп развиване. Какво ти беше най-полезно и най-вдъхновяващо в курса до момента? До този момент най-полезното ми е това, че започна да пречупвам егото си, говоря малко по-бавно, по-уверено и по-смислено. Какво успя да подобриш? Точно тези неща. Добре. Какво би казал на тези, които стоят отстрани и ги е страх да се включат в курса? Да се пречупят и да го направят, защото ползите са много. Какви бяха очакванията ти, а какво всъщност видя? Очакванията ми бяха да вляза и да променя някои неща в себе си. Знаех, че има неща, върху които трябва да се работи. Не предполагах, че са толкова много. Така че това е нещо, което всъщност беше доста добро като за начало. Добре, благодаря. Добре. Представи се с едно изречение. Казвам се Илияна, юрист-консулт съм в София Тех Парк. Обожавам интелектуалната собственост, обожавам възможността да спомагам за развитието на стартъп, иновационната култура, ентусиаст, любител на новите неща, който обича да предизвиква себе си. Добре. Какво ти беше най-полезно и най-вдъхновяващо до сега в курса? Най-полезно и вдъхновяващо беше постоянното превъзмогване на личните ми граници и излизането ми от зоната на комфорт, което се започна да се превръща в едно прекрасно изживяване. Какво успя да подобриш? Успях по-бързо да идентифицирам проблеми и проблеми и затруднения по време на презентирането, в рамките на самия процес на презентирането и съответно по-бързо се научих да разпознавам кога трябва да променя конкретно поведение, за да получа желания ефект. Какво би казала на тези, които гледат отстрани и нямат коража да се включат в курса? Времето е ограничен ресурс. Давайте смело, днес е повече от утре. Добре. Какви ти бяха първите очаквания и с какво се сблъска като реалност вътре, като влезе в курса? Очакванията ми бяха за бавен напредък, а се получи бърз прогрес. Ей!